Здравей! Аз съм Надя Рангелова, създател на Три жени в едно и търсач на вдъхновителки. Нека ти разкажа малко за моя свят. Най-силно вярвам, че жената не е и не може да бъде перфектна. Нито по външност, нито по характер и поведение. И знаеш ли, кое е най-важното? Въобще не е необходимо. Нейната красота е в хаотичността, в силната емоционалност, в онези нащърбени краища, по които се закачват нейните цели и мечти и се развиват, разгръщат и достигат до неземни висоти. Повече за тези мои възгледи можеш да прочетеш в статиите към моя профил. Аз съм съвсем обикновена жена. Благословена съм с прекрасно семейство, любящ съпруг, 2 невероятни деца и едно очарователно куче. Веднага след своето дипломиране, заедно с моя съпруг основахме агенция за езикови преводи. И с това се занимаваме вече почти 20 години. Да бъдеш в амплоато на предприемач те полира от всички страни. Хубаво те изтъргва, после те подмята нагоре-надолу и още безброй пъти настрани, докато най-накрая си зададеш въпроса: аз мога ли да живея друг живот? И моят отговор е не. Защото колкото и да е трудно, има едно изключително ценно предимство – свободата да избирам, но често и да греша. А в грешките се ражда истината за света, за хората и за самия теб. За това как да балансираш между работа, семейство и време за себе си, можеш да ме потърсиш за вдъхновяващ разговор. И някъде там, в тази вихрушка от работа, семейство и понякога отчаяни опити да намеря време за себе си, дойде осъзнаването, че не съм само аз в тази буря от емоции. Има още много жени като мен. Аз ги срещам и говоря с тях всеки ден. Трудно е понякога да си сам на скоростното влакче. Друго си е да викаш вкупом с още 100 човека, които изпитват същия ентусиазъм. Вярвам, че жената има нужда да бъде в хармония с ролите, които избира да играе, за да може да бъде цяла и да изпитва любов, която може да раздава. Защото главната роля на жената е това – да прави света по-цветен, по-сияен и по-добър. Ще се радвам да те видя на живо събитие на Три жени в едно. Следи каналите на общността. Очаквам те!